Повече от 10 милиона души умират всяка година вследствие консумацията на алкохол или заради нездравословно хранене, твърди Световната здравна организация в нов доклад, публикуван в Женева. Затова тя настоява за вдигане на акцизите върху алкохолните напитки, за въвеждане на данък върху подсладените напитки. В документа се казва, че при най-масовите марки бира средният акциз в света е 17,2%, а при спиртните напитки с най-голям пазарен дял е 26,5%. Което според Световната здравна организация е прекалено малко. Налози, които вдигат цената на алкохола с 50%, ще помогнат в рамките на 50 години да се избегнат 21 милиона смъртни случаи, смята организацията. В същото време държавите ще увеличат данъчните си приходи с повече от 17 билиона долара. По данни на Здравната организация, 148 държави имат акцизи върху алкохола, като в най-малко 22 от тях, предимно в Европа, виното прави изключение. Експертите са убедени, че вдигането на акциза ще доведе до намаляване на консумацията. Това ще предотврати смъртни случаи и телесни повреди в автомобилния транспорт и ще намали риска от ракови и сърдечни заболявания, както и от диабет. Освен това, по-високите данъци ще стимулират производителите да правят по-здравословни продукти. В наскоро проведена от СЗО анкета с 7000 участници от Колумбия, Индия, Йордания, Танзания и Съединените щати, 64% от запитаните одобриха вдигането на акцизите, ако това ще доведе до намаляването на смъртните случаи.